Здравейте, дами и господа, и сега ако сте гледали другия клип, който няма да качвам клипове, ми стана много скучно, като не качвам и правя вече, ще ги качвам. И сега свалих някой, изпратих от това ми нов телефон и изпратих от стария. И има Майнкрафт. Здравейте от ТТВ, 15.6. Сега ще играем. Денонощие образува преспи на места дори с дебелина над метър. Пакта. И уличната мрежа Това е моя пакта. пакта. Но при изключително тежки зимни условия. Няколко селища на общината. Създадох си най-странната къща на света. Сега ще ви я покажа на зум. Сега ще ви я покажа. Вижте я! Вижте я тази къща. И сега ще ви го увелича. Опа. Сега